Най-големите пътешественици са онези, които имат откъде да тръгват и къде да се връщат. Избрах Пловдив за свое пристанище и за своя крепост. И тръгвах, и скитах по планетата. Обършах света. И много пъти, когато си идвах от прибежки на запад, се срамувах къде се прибирам. И много пъти, след странстване на изток, се доближавах към него като имигрант към Лос-Анджелис. Между самосъжалението и гордостта, брутално, грубо положение. И понеже нито един град не можа да стане мое второ прибежище, нито крепост, нито пристанище, се попитах защо обичам толкова това място. И докато изследвах чувствата си, научих много повече за него. И написах това. И се привързах още повече. И се изпълних с благодарност, че Господ ме е заселил точно тук. Вече не навеждам глава, когато се връщам в Пловдив от стерилно стъкленото летище на Цюрих или слизам от футуристичния Токио в балканското минало, защото колкото е висок Чикаго към небето, толкова е дълбок Пловдив във времето. Колкото е пренаселен Сингапур с хора, толкова е препълнен с факти и събития моя град. Пловдив е съкровище, останало в страни от екрана на голямата реклама. Моето пристанище, моята крепост, моята любов, адресът ми, домът ми, Пловдив –